От името на цялата фирмена група Интрама, от името на колегите от Косово, Сърбия, Румъния и България, поздравяваме нашите македонски колеги с красивия обект, който са изградили в Струница. Обекта на Интрама носи името на Интрама, означава грижа за клиента, означава лоялност, означава качество, означава консултация на клиента, означава една съвместна работа с клиента. Със здраве и дълги години да го ползвате и да подвоите клиентите, които имате към момента. Благодаря също на всички наши доставчици. Благодаря на местната управа. Благодаря на кмета господин Заев. И най-вече благодарности към нашите клиенти, благодарение на които ние израснахме в този етап. Благодаря, приятен празник!